Това е хотспот. Как ти беше името на теб? Юни. Ради. Дойдоха ви феновете. Да, ние имаме фенове. Две хубави момичета и веднага се появиха някои момчета и още едно момиче. Добре, кого ще поздравиш и днес? Ами всички приятели, мама, тати. Теб. И аз теб. Кажете ми сега за блузите, каква е историята там? Тайно. Кажи де. Ходихме на фотосесия. И какво стана там? Ми нищо снихме се. Какво, чакай, помести се за малко ти. Каква беше фотосесията? Ми, тайна. А какво пише, какво значи това? Явно. Това са твоите инициали. Моите инициали? Да, ма са скрити сесе. Аха. Твоите са? Слак. Да. Не, на какъв слак не? Добре, момичета, коя песня сте да чуете? На DJ Fresh. Добре, да го чуем сега и ви пожелавам да сте много готини фотомодели за в бъдеще.